Значи, опитвам се да обясня на сина си, че никак не е срамно да си хетеросексуален. Пепи, тати, ти знаеш ли какво е да си хетеросексуален? Мъж да обича жени и жени да обичат Така, мъж. точно така. Да харесва, да... Да харесваш противоположния пол. Точно така, да. Нали, знаеш, че това не е срамно. Да, Макар, че сме в 24-та година на 21 век, да. добре, така ти можеш спокойно да харесваш жени с големи цици, с малки цици, Да, с големи задници, с готини задници, разбрах. с хубави задници. Окей. Да, особено когато жените са с хубави дупета, даже още по-добре и с големи цици. Разбрах. Нали, няма проблеми да не се срамувай от факта, че харесваш жени, които изглеждат по този начин. Сега те могат да имат Да. нали, сочни устни, да са такова. Важното е да са интелигентни като цяло. Да, окей. Защо не ти пука въобще? Разбрах. Не разбирам защо не ти пука по никакъв начин това, което ти обяснява. Окей. Айде! И ти оставаш само в туалетната за по 20 минути. Не се прави. Окей. Айде!